Здравейте, казвам се Елина Янакиева и съм от Златна Добруджа, родом от град Добрич. В момента работя като главен счетоводител в компания за IT проучвания. В ансамбъл България танцувам от есента на 2016 или вече 7 години. 7 години пълни с много танци, много участия, много фестивали. Попаднах в една шарена, пъстра група с много уникални хора. Естествено и се срещнах с Ива Костова, нашата ръководителка, която е най-слънчевия, най-търпеливия човек. Как ни търпи по време на репетиции, когато нашата дисциплина е твърде съмнителна, не мога да си представя. Аз бих се предала на нейно място. Но пък предполагам, че това ни прави такава много задружна и много шарена група. Много участия сме имали, както казах. Много обичам да танцувам и на сцена. И така, това много ми харесва. И така, ансамбъл България е моето хапче. Моето хапче за щастливи моменти и ме държи до следващия път. До скоро!